Мага, обичам си кучето ужасно много. Армика е едно от най-важните неща за мен. И винаги може да ме развесели, защото е толкова сладичка и маничка и хубавка. И много ме слуша, защото като ти кажа дръж Арни и тя почва да хапе сестра ми. Сега не мога тук да я покажа, защото долу някъде. Да, долу е някъде. Иначе, да, казах, че много... О, Боже. Казах наистина, че много я обичам. И наистина няма да понеса, ако я загубя, защото... не мога да си представя живота без нея, толкова много я обичам. Направо, не знам, не мога да опиша. И иначе страхотна, много е такава, понякога много ме ядосва, защото само лае и тя е много писклива и като почне и не спира. Иначе много миличка, никога няма да не хапе и да, много я обичам, да, много я обичам, много я обичам, да. И много обожавам я.